Здравейте на всички! Добре дошли в следващата ни лекция на тема AI и изключенията за отворен код, какво трябва да знаем с лектори Сияна Лилова и Георги Христов. Моля, аплодисменти! Супер! Здравейте на всички! Да ви се представя съвсем накратко. Най-вероятно сте прочели в програмата, но с две изречения за нас. Аз съм адвокат, специализирам в технологично право и едновременно с това имам компания, в момента и разработвам приложение за изкуствен интелект, което всъщност работи върху българско право. Тоест малко от двете страни и на правото и на технологиите. Георги? Да, аз също като Сияна съм юрист и също работя при нея като главен правен съветник към приложението, което е нашия правен асистент с изкуствен интелект. И също така сме част от Сдружение Цифрова република, чиято идея е всъщност да разясни, разкаже и изобщо подпомогне българското право и българската дигитализация в правителствения и неправителствения сектор и изобщо да можем да доведем правото до хората. Супер. Днес си говорим за една тема, която от една страна е продължение малко на темата, която до сега чухме за тези от вас, които са били на лекцията на господин Божанов. Ще фокусираме в момента върху регламентът за изкуствения интелект или така наречения акт за изкуствен интелект и по-конкретно как той се отнася и какви изключения той предоставя за софтуера с отворения код, което често в дискусии относно акта за изкуствен интелект всъщност не се фокусира толкова много върху тази тема и сега ще успеем да я разгърнем. Преди да влезем съвсем навътре в самите правила на регламента и това как се отнасят към отворения код, ще направя една малка връзка с предната лекция, която чухме. Тоест, да разясним каква точно е разликата между регламентът за изкуствен интелект, за който ние ще говорим сега и който ще ви разясним, и законопроектът на национално ниво за изкуствен интелект, който всъщност беше предната лекция. Когато Европейския съюз законодателства, обикновено нещата се уреждат или чрез регламент или чрез директиви. Това, че имаме регламент за изкуствен интелект, означава, че рамката е напълно синхронизирана и правилата се уреждат по един и същи начин в целия Европейски съюз. Но в случая с регламента за изкуствения интелект, той изрично предвижда, че има определени други правила и определени части, които трябва да се доразвият на национално ниво и всъщност точно тук идва и законопроекта, който доразвива, допълва и прилага самия акт на национално ниво. Като разликата предимно от една страна е в територията, на която се прилагат двата типа нормативни актове. Стана ли въпрос за регламента, той се прилага от една страна за целия Европейски съюз, но интересното е, че се прилага и извън него, т.е. ако даден доставчик на системи с изкуствен интелект иска да ги пусне и да ги разпространява на европейския пазар, той ще трябва да се съобразява с акта на европейско ниво, докато законопроектът урежда нещата естествено на национално ниво и той всъщност допълва общата рамка, която се предвижда там. Тоест основна специфика, която трябва да имаме предвид е, че ако сме български разработчици на софтуер или на модели, които са с изкуствен интелект с отворен код, трябва от една страна да се съобразяваме с акта за изкуствен интелект и от друга страна и с националния закон. Но хубавото е, че той не довежда и не допълва с много нови задължения, ами всъщност разяснява кои са основните органи, които го прилагат и, както чухме, въвежда и някои допълнителни забрани и ограничения, голяма част от тях по-скоро фокусирани върху публичния сектор. Така че това са основните разлики, като специфично относно правилата за отворен код, както чухме преди малко, нашия закон също допълва някои специални правила относно отворени модели с отворен код, с изкуствен интелект, но имаме общата рамка, общите правила, общите изключения отново на ниво регламента. Така, малко да ви дам контекст, какви са целите на акта за изкуствен интелект, на регламента за изкуствен интелект. Всъщност, той се въвежда и произхожда от две основни инициативи на Европейския съюз. Първата е така наречената нова законодателна рамка за продукти. Т.е. това е тип продуктово законодателство на ниво Европейския съюз, която е введена още от 2008 година. И другата основна инициатива е
дигиталната стратегия на Европа още от 2021 година, която урежда всъщност големите онлайн платформи, как те оперират на Европейския съюз и другите доставчици на цифрови услуги. Тоест, първоначално самия акт за изкуствен интелект, т.е. на европейско ниво, той е замислен като продуктов регламент. Какво означава това? Че той регулира отношенията и регулира продуктите и системите с изкуствен интелект, подобно на това как се регулират други продукти в Европейския съюз. Например, това могат да бъдат различни електрически продукти или играчки, неща, които са предназначени за деца. Включително се предвижда и тази маркировката, която е CE, която обикновено имаме в продукти в Европа. Тоест структурата му много наподобява такъв тип продуктово законодателство, основава се на риска, ще ви разкажем след малко какво точно значи това, и всъщност регулира пускането на продукти на пазара и тяхното последващо използване. Като основната цел на самия регламент е от една страна да насърчи навлизането на системи с изкуствен интелект и тяхното използване на пазара, но от друга страна всъщност той да осигури едно високо равнище на защита на европейските граждани от гледна точка на тяхното здраве, безопасност и основни права. Тоест имаме така наречен фокус върху надежден изкуствен интелект, обърнат към хората. Както споменах, регламента за изкуствен интелект се основава на риска, т.е. има определени правила в зависимост от това колко рискова се възприема една система и въвежда хармонизирани правила от една страна за разработване, за пускане на пазара и за използването на самите продукти и услуги с изкуствен интелект. Въвеждат се различни мерки също така за последващ контрол, т.е. какво се случва веднъж, щом сме пуснали дадена система или даден модел на пазара, но не урежда всъщност едно много важно нещо. Той не урежда отговорността, която се носи, ако имаме някакви вреди или последици, които са настъпили след използване на система с изкуствен интелект. Защо е така? Защото когато беше предложен въпросния регламент на ниво Европейски съюз, заедно с него беше предложена една директива, която да урежда специално отговорността, която доставчиците носят относно вреди настъпили от техните системи, но тази директива в крайна сметка всъщност проектодиректива беше оттеглена, т.е. в момента този въпрос остава изцяло неуреден от акта и неуреден в момента специфично на ниво Европейски съюз. Съвсем набързо малко контекст за самия регламент. Той е нещо изключително сложно и технично. Има над 200 страници, 180 съображения, 113 члена, т.е. става въпрос за нещо наистина доста обемно и доста техническо. Той вече влезе в сила през 2024, но се прилага поетапно, т.е. част от правилата, и сега ще видите, като ви разкажем повече, вече са влезли в сила, но други от тях ще се приемат поетапно всяка година, чак до 2027, защото има много голям обем от задължения и не им трябва на голяма част от разработчиците и доставчиците доста време, за да могат всъщност да се съобразят с тях. Като освен самия закон, комисията предлага и трябва да приеме множество още законодателство, т.е. имаме предвидени делегирани директиви, регламенти, също така и незадължителни насоки, т.е. тепърва се очаква още много законодателство в тази сфера, което да доразясни как ще се прилага рамката на ниво Европейски съюз. Също така и с незадължителни кодекси за поведение. Първият такъв беше приет лятото тази година за общи модели, които използват изкуствен интелект. Какъв точно е обхвата? Т.е. какво влиза в обхвата на акта за изкуствен интелект? На първо място това са системи с изкуствен интелект. Какво означава това? Това от една страна са машинно базирани системи с различни нива на автономия, т.е. може да извършват определени задачи сами, и адаптивност, която е заложена или преди пускането, или по време на използването. И най-важното, въз основа на входящи данни, тя може да генерира различни видове резултати. Тоест, ние сме запознати с тази идея, че на база на определен вид данни се създават или прогнози, т.е. предвижда се какво ще се случи, или се създават съдържания, препоръки или решения. И другото, което е важно, че те могат да окажат някакво влияние върху физическата или виртуалната среда. Т.е. трябва да има някакъв ефект от тях. Това е основното правило за
обхвата на самия акт. И освен системите, е важно да разграничим, че регламента обхваща и модели с изкуствен интелект. Каква е разликата? Системите всъщност са крайния продукт, който ние виждаме. Всичко, което е свързано заедно с интерфейса, който ние имаме, заедно с разни допълнителни елементи, хардуер, софтуер, докато моделът е специфично единствено моделът с изкуствен интелект, който за да влезе под дефиницията за модел с общо предназначение, означава, че той трябва да обуча много голямо количество данни, да има общ характер, който всъщност му позволява да се справя с различни видове задачи, т.е. с множество неща и да е способен да бъде интегриран в множество приложения. Тоест, в случая най-лесното, което може да си представите, моделът това е GPT-5 или GPT-4o, системата това е ChatGPT. Тоест, това е разликата между двете, като самия акт регулира и предвижда различни видове правила за двата вида. Като друго особено нещо, което е важно да имаме предвид, че моделите, така имаме още един слой на сложност, моделите не са само такива с общо прилагане, могат да бъдат с общо прилагане и системен риск. Какво значи това? Това значи, че в някои случаи, когато даден модел може да има значително въздействие върху околната среда, върху самите права и задължения на хората и всъщност може да се предвиди, че той ще има реални или предвидими отрицателни последици. И едновременно с това има едно задължение, което е не точно за това той как се отразява, но по-скоро чисто технологично. Ако даден модел, всъщност неговите изчисления, които са използвани за неговото обучение, всъщност са при операция с равнище 10 на 25, така наречените Floating Operation Points. Тоест имаме едно чисто технологично изискване, което казва, ако има много големи модели, тренирани на много данни, с много голям капацитет на изчисления, те се смята, че поставят такъв тип системен риск. Към този момент има 33 такъв тип модели, които се смятат, че предоставят системен риск, като това са, както може да видите част от тях, всъщност основните големи модели. Това са всичките GPT-та, в момента и GPT-5, Sonnet на Claude, имаме Grok, имаме Llama моделите, т.е. всички основни модели общи, които ние използваме, в момента всъщност влизат в категорията на системен риск. Какво значи това? Значи, че за тях има още допълнителни задължения, които актът предвижда. И основното, което си говорихме, каква е тази система на риск, която се въвежда с актът за изкуствения интелект. Всъщност какво значи тя? Значи, че в зависимост от това какви рискове за здравето и живота на хората и техните права полага дадена система, тя влиза в 4 определени категории и в зависимост от категорията има различни задължения. Ще влезем в подробности след малко, но логиката е, че имаме част от системите, които са изцяло забранени в Европейския съюз, защото се смята, че поставят твърде голям риск, за да бъдат изобщо използвани на нашия пазар, които са изцяло забранени. Имаме такива с висок риск, за които всъщност регламента предвижда доста голям обем от задължения, технически, организационни, всъщност там е най-голямата тежест за съответствие, която се предвижда. Имаме такива с ограничен риск, което обикновено са различни видове генеративен изкуствен интелект, с ограничени също и задължения. В повечето случаи с това да бъде прозрачно и ясно, че ние си комуникираме с такъв тип системи. И най-накрая имаме и системи с минимален или никакъв риск, които не са регулирани, които всъщност по замисъл на Европейската комисия би трябвало около 90% от системите с изкуствен интелект да попадат точно в тази последна категория с минимален или никакъв риск. Като имаме и няколко изключения от обхвата на регламента за изкуствения интелект. Те са за военни отбранителни цели, за научна и развойна дейност, за използване от непрофесионални дейности от хора. Какво значи това? Когато ние в лично качество просто използваме, например, ChatGPT или друга система, ние не сме обвързани лично от акта за изкуствения интелект и не трябва да се съобразяваме с него. Тоест всичко, което ние правим изцяло в свободното си време, ако не е в професионална дейност, не се регулира. И накрая, и това, което сме се събрали да обсъждаме, е изключението за системи с отворен код. Тоест, ако това е изключение от обхвата, вие може да си кажете, окей, защо въобще сме се събрали тук, ако всъщност акта за изкуствения интелект в крайна сметка не се прилага за системи с отворен код. Положението, за съжаление, е малко по-сложно. Защото на изключението са предвидени поредица от изключения, които казват, че всъщност
Акта за изкуствен интелект по правило не се прилага за системи, които са под свободен и отворен код, освен ако те не са високо рискови, не са забранени практики и не съдържат рискове за прозрачността, което, ако си спомняте пирамидката, която ви показах преди малко, всъщност са основните задължения, които имаме в акта за изкуствения интелект. Тоест, Георги ще ви запознае след малко, но всъщност изключенията, които са предвидени за системи и модели с отворен код, в крайна сметка се оказват доста ограничени. От гледна точка на определение нямаме формално регулаторно определение на това какво е система с отворен код, което е в самия закон, но имаме такова в съображенията. Съображенията са незадължителна част от самите регламенти, които казват отворен код като цяло означава софтуер и данни, т.е. както системите, така и моделите, които са публикувани с безплатен лиценз, позволяват свободен достъп, ползване, копиране, изучаване, промяна и разпространение, при условие, че се използва първоизточникът и че се спазват същите или сходните условия при тяхното използване. Тоест, това е основната дефиниция, по която, за да се прилагат въпросните изключения, ние трябва да попадаме. Като друго важно, което трябва да имаме предвид, още едно ограничение на ограниченията, че всъщност изключенията, които са предвидени за системите и моделите с отворен код, всъщност важат само ако въпросните системи или модели се предоставят без заплащане, т.е. ако те са наистина безплатни и то не само, че да се предоставят срещу заплащане, но и какъвто и да е друг вид възмездяване. Т.е. нито едно от изключенията няма да важи всъщност, ако от съответната система с изкуствен интелект се правят пари чрез, например, предоставяне на техническа поддръжка, други услуги под самата софтуерна платформа или дори ако се използват лични данни като бизнес модел, което голяма част от технологичните компании всъщност правят. Тоест, малките изключения, които са ни дадени, ако по какъвто и да е начин ние правим всъщност пари от съответната система или модел, не се прилагат. Съвсем набързо ще мина през дефиницията, която е Open Source AI дефиницията на Open Source Initiative, защото те излязоха с такава дефиниция миналата година, която пак подчертавам, тя е чисто информативна, тя не е част от закона и от акта за изкуствения интелект, но може да ни насочи там, където има дупка, която казва, че всъщност за да се счита отворен код, това е изискванията са едни и същи, без значение дали си говорим за система, модел, параметри или други структурни елементи от съответния софтуер. Тоест, системата с изкуствен интелект, за да бъде под отворен код, трябва да може да се използва за всякакви цели, без да е необходимо да се изисква разрешение, да се изучава начина, по който работи системата, да се проверяват нейните компоненти, да може да се модифицира по всякакви цели, включително и чрез промяна на нейния резултат и да може да се споделя за използване с други хора, с или без модификация. Тоест, една много по-прецизна дефиниция от тази, която имахме, която е предоставена от самата Европейска комисия в акта. Какво значи това всъщност? Значи на практика, че под дефиницията на Open Source Initiative, както виждате, голяма част от моделите, които твърдят, че са с отворен код, всъщност въобще не попадат под нея. Това е включително Llama, Grok, Mistral, Mixtral. На Mistral всъщност те изобщо не отговарят на тази дефиниция. Има такива, които попадат под нея, има и такива, които биха попаднали, ако променят някаква част от лиценза си. Но това, което за нас е важно да знаем всъщност е, че много от моделите, които твърдят, че са open source, всъщност въобще не попадат под това, което се дефинира като open source. И тук ще оставя нататък на Георги. Благодаря. Ами да, след като Сияна ни направи на бърза ръка експерти в акта за изкуствен интелект, нека сега видим какви са изключенията за софтуер с отворен код и всъщност колко малко са всъщност. На първо място имаме забранените практики, които европейският законодател посочва, че използването и разработването на системи с изкуствен интелект, които обслужват някои от тези практики, е толкова рисково за икономическата, социалната, правната система на Съюза, че всъщност ние забраняваме изобщо изкуствен интелект да се ползва в този контекст. На първо място това е използването на изкуствен интелект за въвеждане в заблуда, манипулация и то такава, която, както описва и самия регламент, ако нямахме въздействието на системата с изкуствен интелект, то човека нямаше да вземе решението, което в крайна сметка е взел. При
при такива обстоятелства и в тези хипотези, включително използването и създаването на система с изкуствен интелект с отворен код е забранено от регламента за изкуствен интелект. Други такива забранени практики са оценката и класификацията на физически лица или групи. Това е по-популярно като така наречения social scoring. Изкуствен интелект на територията на Европейския съюз не може да се ползва за тези цели. Същото важи и за използването в условията на предвиждане на вероятността за извършване на престъпления или така наречения predictive policing, както и оценката на емоции на работното място. Нещо, което предполагам, ако сте попадали в интернет, Амазон много го правят в техните складове в Щатите, за да се гледа доколко техните работници се справят, доколко са стресирани или не. И на последно място, това за което и господин Божанов каза малко по-рано, това е дистанционната биометрична идентификация на публични места с цел правоохранение. Това, което неговия законопроект, на който той е вносител, предлага да бъде изцяло изключено, но европейския законодател позволява само в хипотезите на тероризъм или национална сигурност. Всъщност във всички останали хипотези е забранена тази биометрична идентификация. Ние докато се разхождаме на някой площад, там някъде да има камера и един софтуер, който да казва кои сме ние и какво точно правим на този площад. И както казах, дори тези системи да са с отворен код, не могат да се използват съобразно регламент. Какъв е в този смисъл извода за нас като разработчици на изкуствен интелект с отворен код? Както казах, нямаме изключение. Това е първият път, в който ще видите. Това ще се повтаря в доста случаи. Ако няма изключение, дори с отворен код. Така че преминавам направо нататък към високорисковите системи, които, както каза и Сияна, съставляват голямата част от разпоредбите на регламента. Всъщност, може би над 80% от разпоредбите на регламента уреждат точно как и какви са процедурите и задълженията при високорискови системи. Тук виждаме общо взето част от категориите, които европейския законодател е предвидил, че са високорискови. Това е изкуствен интелект в критична инфраструктура, като например такава, от която зависи безопасността и здравето на хората, умни светофари, регулиране на трафика, да речем ядрени централи или друг тип електроцентрали и така нататък. Това е високорискова система, такава е също и системите, които се въвеждат в сферите на образованието и професионалното обучение, каквито могат да бъдат такива, които използват изкуствен интелект за автоматично класиране на студенти за прием в университети, или такива, които проверяват контролни работи или в университет или в училище, нещо, за което пак господин Божанов спомена, че немотивирано ще бъде забранено от законопроекта в случай, че той влезе в сила. Продължаваме нататък с системи с изкуствен интелект в сферата на труда и заетостта. Като примери за това са системи, които позволяват автоматичен скрининг на CV-та и всъщност отделянето на благонадежни от неблагонадежни кандидати съобразно преценката на самата система с изкуствен интелект, както и софтуер, който следи активността на служителите на работното място и ги оценява. Отново примера с Amazon, който може би ни е попадал на всички. Продължаваме към биометрията и идентификацията, което са лицовото разпознаване на контролно-пропускателни пунктове, летища, нали, виждали сме такива, софтуера за емоционално разпознаване в училища и затвори. И това са останалите части от категориите за високорискови системи, като достъпа до основни публични и частни услуги, като например дали на едно лице да му се отпусне социална помощ, майчинство или някакъв друг тип обезщетение. При правоприлагането, пример за такива системи са профилирането на рискови лица, т.е. такива, които можем да кажем, че потенциално биха рецидивирали, т.е. биха извършили повторно престъпление. В миграцията, освен поставянето на биометрия на контролно-пропускателните пунктове, имаме и автоматизираното разглеждане за заявления за визи и за допускане на територията на дадена държава. А в сферата на правосъдието това се касае за изкуствени интелекти, които подпомагат изготвянето на съдебни решения и присъди, както и софтуера, който предлага предварителна преценка за допустимост по административни процедури. И отново препратка към лекция на господин Божанов, където той каза, че на територията на България ще бъде забранено използването на изкуствен интелект дори за даването на превес на някакви факти по съдебно решение спрямо други и анализа като цяло на фактическата ситуация.
И какви са задълженията при тези 8 категории по-рано? Тук накратко сме ги отбелязали. Имаме една много детайлна, предварителна, постоянна и последваща оценка на техническото и правното съответствие на системите. Това се прави от трета независима страна. Ако всичко е наред, се поставя маркировката CE или Conforme Europee от френски. Имаме регистрирането в специална база данни на Съюза, както и постоянното предлагане и обновяване на правила за поведение и за правила за надежно и законосъобразно използване на системите с изкуствен интелект. И защо ни е важно да го знаем това? Защото дори когато ние разработваме система с отворен код, тук няма изключение, съответно всички тези задължения и във всичките тези сфери, дори системата ни да е с отворен код, то всички правила се прилагат и ние е нужно много старателно да съблюдаваме дали всъщност това, което ние разработваме или използваме е такава система, която може да бъде класифицирана като високо рискова и съответно да започнем да изпълняваме задълженията, които акта ни казва. Това, което е важно да знаем, е, че всъщност имаме едни насоки, които се публикуваха на 2 февруари, които ще бъдат публикувани, на 2 февруари 2026 година. Пък задълженията за съответствие за високорисковите системи, те ще влязат в сила на 2 август 2026 година. Тоест имаме няколко месеца до насоките и 7-8 месеца до влизането в сила на тези правила. Но, и това е много важно, и тук имаме първи момент, в който можем да си отдъхнем. Когато не става въпрос за системи с изкуствен интелект, а става въпрос за инструменти, услуги, компоненти или процеси, които не са модели с общо предназначение и са интегрирани в високорискови системи с изкуствен интелект и тези инструменти са под отворен код, т.е. представете си всички компоненти, които си сваляме от GitHub или NPM или други репота, то има едно задължение за докладване, което по принцип важи за компонента, което обаче за отворен код не важи. Там сме освободени и това е първата глътка въздух, което open source разработчиците могат да си вземат по отношение на акта. Продължаваме нататък към системите с ограничен риск. Това са тези системи, за които акта ни казва, че понеже имаме пряка комуникация и пряк досег с хората, все пак трябва да има едни задължения за прозрачност и за откритост, когато човек взаимодейства с тези системи. Това са чат-ботове, това са дипфейкове под всяка форма, тъй като регламентът по дипфейк не визира единствено такива, които наподобяват истински съществуващ човек, а дори и напълно синтетична форма на човек също влиза под обсега на дипфейк. И на трето място, използването на системи за разпознаване на емоции и биометрично категоризиране извън хипотезите, които казахме за забранените и за високорисковите системи. В тази хипотеза имаме задължение за прозрачност, както казах, което е информирането на лицата, че се взаимодействат с изкуствен интелект. Т.е. това е както сте виждали, здравейте, аз съм Кейт, да речем вашия AI асистент, нещо подобно, както и водните знаци, които сега с много популярната Sora 2, вие виждате на видеята, че има един воден знак, който обозначава, че самото съдържание е генерирано с изкуствен интелект, а не е предмет на човешко авторство. И отново няма изключение за системи с отворен код. Дори да имаме отворен модел, който да генерира дипфейкове, да речем, той отново трябва да съблюдава същите условия, които биха съблюдавали и затворените. Така, отново не се прилага. И също така трябва да знаете, че задълженията за съответствие отново влизат в сила на 2 август 2026 година. Съответно имаме малко време, за да можем да се ориентираме и да видим дали нашите модели, нашите системи, по-скоро нашите системи с изкуствен интелект под отворен код влизат в член 50, т.е. в тези системи с ограничен риск и съответно да ги приведем в съответствие до тази дата. И стигаме до последната категория системи, която е тази с минимален или никакъв риск. И понеже, както и Сияна каза по-рано, самият регламент в цялост не се прилага по отношение на тези модели и на тези системи. Това са, да речем, изкуствен интелект в видеоигри, аутокоректа ви, нещо, което вкарва имейлите в спам. Това също се води вид изкуствен интелект, поради което с толкова малък риск, че също регламента решава да не го уреди. И понеже не се прилага за затворени модели, с още по-голяма сила не се прилага и за отворени такива. Но е важно да знаете, че има едно насърчаване чисто доброволно, разработчиците на такива системи, все пак да спазват част от изискванията, които в момента се разработват като продуктови такива, както и такива, които инкорпорират някои от задълженията при високорисковите системи с изкуствен интелект. И преминаваме към моделите с общо предназначение.
Малко по-рано Сияна ви каза каква е разликата между система и модел, а именно, ако можем да го илюстрираме с един пример, ако системата е колата, то модел е двигателя, най-общо казвам. И тук регламента също въвежда, и тук е може би най-съществената разлика между затворените модели и отворените такива. Защото при доставчиците на модели с общо предназначение, които са затворени, там трябва да се изготвят и да се поддържат в актуално състояние общо взето една камара документи. Имаме такива за техническа поддръжка и техническо съответствие, за правно съответствие, за етично приложение, етично използване на самата система, тренировъчни данни и така нататък. И така нататък, включително политика за съответствие с директивата на Европейския съюз по отношение на авторското право в цифровото общество, където това е една относително нова директива, която въвежда правата ни в интернет като автори и потребители на съдържание. Включително друго задължение е изготвянето и публичното оповестяване на достатъчно подробен обзор на тренировъчните данни на модела, за което ще бъде изготвен един шаблон от европейските органи, за който може да кажем какво означава достатъчно подробен преглед на тренировъчните данни. И това са задълженията към момента на доставчиците на затворени модели. Доставчиците на отворени модели обаче са освободени от част от тези задължения, а именно предоставянето на тази подробна техническа документация на модела, както и една информация и документация, която трябва да се дава на по-нататъчните дистрибутори или внедрители или други създатели на системи, които биха искали да интегрират този модел в собствената си система. В тази ситуация те са освободени и това в интерес на истината е сравнително логично, тъй като ако ние създадем такава система с изкуствен интелект, която система да отговаря на изискванията на дефиницията според регламента или дефиницията на инициативата за отворен код, то логично е, че техническата информация ще бъде публична, защото ние трябва да дадем 4-те свободи, така наречени, на разработчиците да използват, да изучават, да дистрибутират и да модифицират модела. Така че тези всъщност свободи преповтарят утвърдените вече от практиката за отворен код свободи за разработчици. И другото облегчение от задълженията е, че ако ние сме разработчик на модел с общо предназначение в трета страна, ние няма нужда да си назначаваме представител в Европейския съюз по отношение на системата, на модела, който ние искаме да въведем тук. Нормално, отново, публичност, свободи, би следвало да няма нужда от представител. И преминаваме и към моделите с системен риск, за които Сияна отново ви каза. Виждате, няма да се повтарям за 8 път, няма изключение за системи с отворен код, но тук задълженията са още по-стриктни. Трябва да се прави едно постоянно оценяване на модела, включително с така наречени adversarial тестове. Трябва да се ограничават системните рискове и техните източници. Тоест, това са, да кажем, ситуациите в как да ни отговаря един модел с изкуствен интелект и какво да казва, какво да не казва. Съответно, имаме едно проследяване и докладване в случай, че модел с изкуствен интелект изтекат данни или се случи нещо, което докладване се прави до службата по изкуствен интелект, дали европейската, дали националния орган, който трябва да бъде създаден във всяка една от държавите членки, както и адекватното равнище на киберсигурност. Също трябва да го правят и създателите на модели с системен риск, с отворен код. И другото, което е важно да знаем, че това вече също е в сила и трябва да го съблюдаваме. И до тук, в интерес на истината, хванахме теоретичния аспект на акта с изкуствен интелект и съответно ограниченията, къде повече, къде по-малко за отворен код. Но и двамата с Сияна съзнаваме, че това беше доста теоретично и вие искате нещо малко по-практично, нещо малко по-осезаемо, което да пипнете, което наистина ви помогне. И затова тук сме побрали няколко инструмента, които могат да ви помогнат в различните аспекти на съответствието. На първо място за обозначаването на съдържание с изкуствен интелект. SynthID, както и Gradio, са много удобни инструменти, с които може да правите това и да поставяте водни знаци върху съдържанието, което е генерирано с изкуствен интелект и така да имате съответствието, което публичността, изискването за прозрачност и публичност изисква. По отношение на оценката на различни критерии и по различни метрики на вашите модели, PyTorch, както и LM Eval Harness на Euler AI са също много удобни тулове, с които можете да оценявате вашите модели. А по отношение вече на съответствието, както фундацията Future of Life,
The Life Institute, поставите, така и вече Европейската комисия създадоха много удобни наръчници, интерактивни сравнително, за това вие да проверите дали вашата система, модел, дали ако вие използвате или пък внедрявате, или пък разработвате система, отговарят на изискването на регламента, така че може да използвате и тях. Hugging Face, който стана много популярен с моделите с изкуствен интелект, които се поместват там. Също има един много хубав наръчник, който да използвате, когато вие разработвате система с изкуствен интелект под отворен код. А също така и, както каза Сияна малко по-рано за незадължителните документи, Европейската комисия това лято издаде един код за поведение за добри практики при разработването и използването на модели с изкуствен интелект с общо предназначение, т.е. General Purpose AI или Foundational Models, който се издаде през лято и в интерес на истината вече се подписа от голяма част от водещите компании в сферата на изкуствен интелект. Малко по-различно, но Мета не го подписаха, затова и господин Божанов каза по-рано, но там ще видим, знаем, че там имаме малко adversarial ситуация. И това са всъщност големите инструменти, с които ние можем да боравим, но ние все пак сме българска публика, искаме си нещо малко по-родно, нещо, което да ни отговаря на наш език. И също така, това е момента, в който ние много безочливо да се самопромотираме. Ако искате асистент, който на български да може да ви отговори за същите неща, които Европейската комисия създава, или пък The Future of Life, нашия продукт Правен интелект може да направи също това. Той е обучен както на цялото българско законодателство, включително ако влезе в сила законопроекта на господин Божанов, и него ще го има там, не се притеснявайте, както и на европейското законодателство, т.е. на европейските регламенти и директиви. Така че можете да попитате нашият правен асистент на име Правен интелект, може да попитате своя правен интелект как да приведете в съответствие и дали изобщо е в съответствие вашата система или модел с изкуствен интелект за европейското законодателство или националното в бъдеще такова. И той, стискаме палци, ще ви отговори абсолютно удовлетворително. Ако не, винаги може да ни пишете един имейл и ние ще го оправим, така ще да говорим. И с това ние ви благодарим за вниманието. Много благодарим за лекцията. Бързо напомняне преди въпросите. Някой, ако има желание, може да се запише за Lightning Talk, който ще бъде към 5 часа в тази зала. А сега някой, ако има въпрос, може да стане в центъра пред микрофона и да си го зададе. Здравейте и благодаря за интересното изложение. Да попитам, българския съд ще се справи ли с дела на тази тема? Ще има ли отделен съд? Аз не гледах предната лекция на Божидар Божанов за това, или ще трябва да се гледа в рандом съдилища, ако има предполагаемо престъпление? Тук по-скоро, значи това е тема, която не засегнахме много тук, как се случва самия надзор и контрол относно нарушения. Тук пак имаме малко две системи. Част от нещата, които са свързани с общите модели, там контрол е по-скоро на ниво Европейския съюз. Тоест там имаме службата, която е за изкуствен интелект, която всъщност следи за прилагането на тези правила. Стане ли въпрос на национално ниво, тук се предвижда, че ще има така наречените надзорни органи, т.е. това ще са по-скоро административни структури, които ще следят за съответното прилагане и за нарушения, по които ще може да се подава и сигнали към тях. И това всъщност по-скоро ще има няколко, така колекция, това първо трябва да се изясни нали, с проекто закона, но ще бъдат няколко органи, които в зависимост от съответната сфера, т.е. ако имаме изкуствен интелект, който е свързан с здравеопазване, примерно, ще има институция, която отговаря за това и следи за това. Ако е свързана с образование, нещо друго. Т.е. малко това е дизайна в момента на регламента, който казва, че може да има множество, понеже наистина приложенията с изкуствен интелект може да са много различни.
И всъщност тези администрации те ще следят и всъщност през тях ще става всъщност самия контрол. Тоест съдилищата по-скоро ще влязат на един по-късен етап, вече ако се обжава решение на съответната администрация. А пък другия основен въпрос, който по-скоро според мен беше всъщността, имаме ли капацитета да направим това нещо? Тук, честно казано, това е проблем в целия Европейски съюз. Не само тук. Това нещо се наблюдаваше и все още се наблюдава в такива големи регламенти, които изискват огромно участие от страна на държавите членки, също и с GDPR в интерес на истината, където имаме много голям регламент, много потенциални нарушители, за които трябва да следи и съответните къзаладъта в държавите трябва да следят за това нещо. Отговора накратко е капацитет на повечето места няма все още. Виждате колко години съответно давам примера с GDPR, защото много хора правят паралел с двете. Тук тепърва ще трябва да се изгражда капацитета за това нещо и то с добавената сложност, че нямаме само една комисия за защита на личните данни, примерно, ами имаме няколко различни комисии и агенции, които трябва да следят за приложението на правилата. Тоест има много работа да се върши тук и не само у нас, и в Европа, честно казано. Специалисти на тази тематиката първо ще се развиват, така че е супер като кариерен път, между другото, за хора. Ще има много работа насам, но да, надявам се да успеем да го развием този капацитет. В момента едва ли е много така наличен. Това е един пример за изкуствен интелект, който създава работа, а не само такъв, който убива. Но да, наистина трябва да видим, т.е. да видим как ще се развият нещата. Както каза и Сияна, по принцип се предвижда административен плюс съдебен контрол над административния. Да. Много ви благодаря за изчерпателния отговор. Някой има ли друг въпрос? Аз искам да питам за social scoring-а. Как се определя дали се прави от изкуствен интелект или от истински човек? Дали отзад има модел с изкуствен интелект или няма? Тоест, как може някой да каже дали това, което аз правя като продукт, се използва изкуствен интелект за него? Това са задължения, ако вие, да речем, като доставчик на система с изкуствен интелект, ако вашата система таргетира това нещо и вие брандирате, рекламирате и самия продукт е за оценяване на някакви фактори, то тогава в момента, в който дали проактивно националния или европейски орган за изкуствен интелект открие, се самосезира и открие, че има такъв продукт на пазара, или съответно ако някой подаде сигнал, в тази ситуация така ще стане екс-официо, т.е. самия орган ще наложи съответната забрана. Обаче, ако вие, да речем, направите продукт... Аз не промотирам, че използвам изкуствен интелект, а че го правя сам. Тогава как може да бъда под... Най-вероятно или отново чрез самосезиране или чрез сигнал да се провери, правят се проверки, вижда се дали вие го правите сам, т.е. имаме ръчен труд. Същото в интерес на истината, пак взимам повод за GDPR, има там едно така наречено автоматизирано вземане на решения. Дали на база на вашите лични данни има софтуер, най-често вече изкуствен интелект, който взима дадени решения, там ситуацията е същата. Или казала тата по Европейския съюз, сами се сезират, или имаме сигнал на съответен гражданин, който каза, аз малко се съмнявам дали в тази ситуация човек е взел решение да ми се отпусне кредит, да речем, или пък това е станало абсолютно автоматично. Тогава самата комисия за защита на личните данни провежда разследване и се решава да или не. В този случай се е същото. Това трябва да казвам, малко по-сложна е ситуацията, в която вие, понеже произвеждате продукти с отворен код, вие му давате една цел, която е абстрактна, да речем това нещо може да засича лица и вече някой друг използва тази система, за да може да направи social scoring. Но в тази ситуация то по-скоро вие ще направите модела, друг човек ще създаде системата, т.е. ще обгради със съответни интерфейси и така нататък и в тази ситуация той по-скоро би бил правонарушителя. Вие просто създавайки биометрично разпознаване без контекста, дали ще е публично, дали ще е правоохранителна цел и така нататък, няма проблем за това. И ако това лице или entity е извън Европейския съюз, тогава попадам ли аз под някоя от категориите за изкуствен интелект? Пак казвам, ако вашия продукт, модел, така кажем, не е направен с тази цел, вие не. Ако тук вече става малко сложно. Ако самата
човека, който е направил, т.е. компанията, която използва системата за тези цели, е извън територията на Европейския съюз, но и се използва тази система в Европейския съюз или спрямо европейски граждани, то акта ще важи, той ще бъде разследван, съответно наказан. Но ако той вземе вашия продукт и го използва в трета държава, която няма никакво законодателство по отношение нито на social scoring, или Китай, да кажем, които пък има такава, то в тази ситуация китайското законодателство си действа и там най-вероятно няма да бъде наказан, но да, китайския не ми е много близък език. И другото, вашия софтуер под коя категория попада? Примерно, защото ако има нов закон и вие трябва да тренирате модела или го добавяте като контекст или как точно... Добавяме го в отделна база данни. В смисъл, в нашия случай сме направили отделна база данни, която там работим на режима на RAG, Retrieval Augmented Generation, т.е. всеки път се търси в съответната база данни, което ни позволява много по-лесно да го обновяваме, да го адаптираме и всеки път се прави едно търсене и отговор се дава на база съответните намерени резултати от съответния модел, като в нашия случай ние влизаме, понеже не се използваме, не сме в категорията и това не ни е целта да бъдем в категорията да предоставяме софтуер за правосъдие, т.е. за самите съдии. Ние сме по-скоро за канени правители, за адвокати, за юристи. В нашия случай падаме по-скоро към така наречените ограничен риск, защото вие се взаимодействате с система с изкуствен интелект. Ние трябва да го направим ясно, че вие не си говорите с адвокат отзад, ами си говорите с изкуствен интелект, който ви дава отговори, но предимно за нас задълженията са от гледна точка на прозрачност. В този случай има ли значение какъв модел се използва? Дали с отворен код или с затворен код? В този случай за нас няма значение. Да. Мерси. Супер. Благодарим отново, както и за въпросите. Време е за почивка, но преди това аплодисменти за нашите лектори.